Хора, това е върховната жертва. Сега ще се жертва, като влезне в къщата му пред вас. Ето го. Те пикаша не ми пречат, трябва да ги махна макар. Ще спра, докато махна смело кашоните. Останаха ми още два. Това е трудно изпитание. Остана ми още един. Ей! Така. Смело махнах кашоните. Само че сега как ще влезна? Един мой приятел, май сега каза Yes, thanks TV, ми каза, че е имал камери в къщата на него и че е трябвало да му спира електричеството, само че на мен ми е Алфа 2. Не ми е оригиналната и ми е малко по-различна. Ето, виждате. Ето, къде не мога да вляза. Това не би е оригиналната. Да ви кажа, че от Steam в 2017 лятото ще излезне тази игра. Напълно безплатна е. 2017 от Steam, пълната версия, така мисля. Да, ще излезне. И ще се радвам, само че трябва да чакам до лятото 2017. Така, тук проверих ли? Да, нямаше нищо. Защо там вратите затворени? По-добре са отворени, да си минам спокойно. Така. Ало? Да? Здравейте, аз съм едно момче от Пловдив и искам да дам плакване. Съседа ми постоянно ме гони, денем и нощем, не ме оставя на мира и ме убива. Постоянно. Да, убива. Убива. И искам справка на улица Грол 47. Ето я. Значи една голяма синя къща с алено-червена врата. Точно срещу нея има една жълта голяма къща с веранда и готина е. И точно до нея има една циганска бакала и до нея се намирам аз. Да, той постоянно ме дразни, трябва да ми е откраднал ключа. Трябва само да си влизам, да си го взема, ама не ми го връща и ме убива. Така че искам справка. Да. Благодаря. О, идвате веднага. Супер. О, как да поставя? Как да поставя телефона, бе? Колко готино го поставих. Така, хора, дадох оплакване на полицията и сега ще дойде. Всеки момент. Я да видим.
полицията, бе? Аз за какво поръчах полиция? Хора, как стреснах. Екран малко ме смали. Погрешка се стреснах. Ама защо? Как? Защо? Аз само... Той чу за моето оплакване. Реален герой. Той чу някакси за моето оплакване от реалния свят. И ме хвана. Ала аз си бях И как? Аз го трябва да повече от обикновено, а пък той... Аз като го трябва да почва той ми залиташе. Аз си бях Той беше тук. Цънят хора. Сега се връщам. Така хора, отново се връщам. И да ви кажа, че мога да го преклеща в къщата си, тая. И да му ровя цял ден в неговата къща. Само, че ще бъде изключително трудно. Ето, виждате го. Той сега седна да гледа телевизия. Ето, ме ли вижда? То се смее. Виж го нашия. И не ме вижда. Оли, то тъп. То мега тъп. Омага, чудо. Омага, излиза през прозореца като някакъв вид. Бягам. Сори, бате, сори. Сори, бате, сори. Не. Точно да лагам. Видим как зерно. Не. О, той се оглежда. Аз ще гледам специално. Ей, знам как да кръстя тези 3 видеоклипа. Ще бъда разиграм съседа част 2, част 1, част 3. Ще бъде готино. Така хора, той прави тренировки. Хора, той току-що излезна. И аз като го снимам и се прибира, как усеща, че участва в клип. Много е умен. Давай, ей, ще ти щупа. Ще ти щупа прозореца, ей. Не ми се хили, бе. Не ми се хили. Знаеш как ще шипа? Уау, това гума ли? Блести, уау. Как чулема, бе? Ей, ела тука. Спира си телевизор. Абе, тайна сега се. Сега бягам. Да, видя. Да, той си. Оли ще направя върховния трик, хора. What? Не моля му, щупа прозореца, е. Това не е яко. Вижте, хора, взех му гумата. Така, хора, мисля това да е края от трите части. Ей, съседе! Оле, влизам в къщата и той нищо не реагира. Така, мисля това е всичко този клип. Надявам се да ви е харесал, хора. Забравяйте се, абонирате и коментирате и